Стеснен тротуар от години притеснява жители на столичния квартал Левски. Поредното недоразумение, което затруднява свободното преминаване на пешеходците, се намира на улица Летострой. Тук, ако се срещнат един срещу друг двама души, на единия ще се наложи да слезе на пътното платно, сред автомобилите. Преминаване на майка с количка или трудно подвижен човек пък е абсолютно невъзможно. Гражданите многократно са сигнализирали общината за проблема. До този момент обаче обратна връзка няма. От години пишем, никой не ни обръща внимание. Улицата е невъзможна. Не можем да си влезем вкъщи. Спираме с колите, почват да ни псуват. Не може да пресечем, не може да влезем. Децата ни на училище не могат да тръгнат. Моите вече са внуци, обаче пак е същото. Има други малки деца. Какво да ви кажа? Писахме писма до община, сигнализирахме, внимание никакво. А заради лошата инфраструктура вече има и пострадали хора. Комшийката ми едва оцеля. Идва кола от среща, тя пресича, идва вече тук на тротуара. Той минава и я удря, тя пада по гръб и си удря главата. И сега ходи по болници и болките са недопустими. Откакто направи катастрофата, колата я удари, тая жена не е тая, която беше. Целта на столичната община е явно да направи по-удобен пътя за автомобилистите. За пореден път е в ущърб на най-уязвимите в градската среда – минувачите. В случая и на живущите на тази улица. Напомняме на местното управление, че не всички са шофьори, но всички сме пешеходци.